кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Вчера на 8 януари около 14 часа и 45 минути на първокласен път 1 Е79 в град Кресна автобус Мерцедес, управляван от 59 годишен мъж от град Благоевград, движейки се в посока от град Благоевград към град Сандански, не е спазил необходимата дистанция и се е блъснал в спрял пред него товарен автомобил Мерцедес Спринтер с 53 годишен водач от село Хърсово, община Сандански. При инцидента са пострадали три пътнички в автобуса. С контузия на граден кож и лакътна става е пострадала 19-годишна жена от село Струмешница, с контузия на главата е 18-годишна от град Сандански, а с контузия на коляното 18-годишна от град Благоевград. Същите са транспортирани до филиал за спешна медицинска помощ град Сандански и след извършен медицински преглед са освободени за домашно лечение. На двамата водачи са направени проби с технически средства за употреба на алкохол, които са отрицателни. Освен този инцидент, от вчера полицейски служители на районно управление Сандански работят по получено около 21 часа и 45 минути съобщение за извършена кражба на сумата от около 100 лева и два мобилни телефона от частен дом в село Микрево, община Струмяни. За случая е уведомена компетентната прокуратура и образувано досъдебно производство. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.